Коронният уред на Вера Сесина на Европейското първенство в Москва през юни. Тя участва в финала на лента с единствена цел златен медал, но там допусна грешка и остана на 4-то място, което беше огромно разочарование както за нея, така и за целия руски отбор. Прекрасен пирует, а веднага след това е пирует в стила на везна, изключително високо ценен. Още веднъж пирует в стила на везна. И пореден пирует. Оставаме с чувството, че Вера Сесина не спря да прави пирует. Това е най-високата оценка на лента до момента. Първо място за Вера Сесина и тя изпреварва и Бесонова, и Капран.